Здравейте! В този урок ще ви покажа как да си инсталирате Apache 2.4, т.е. не да го инсталирате, а да си го конфигурирате и да го инсталирате. Също така видях, че Gataka беше подготвил едно видео за виртуалните хостове. Тук ще го доразвия и ще покажа как да си направите ваши виртуални хостове на Windows. Това ще е серия от уроци, с които може да инсталирате Apache, PHP и MySQL. Така, нека да започваме най-сетне. Ще отидем къде? В Google. Там ще напишем Apache 2.4 download. И ще отидем в Apache launch. Тук ще намерим, така да кажа, бинарито, zip файловете на Apache, без да ги инсталираме. Така, ще си ги изтеглиме. Само че аз ще си изтегля за 32 бита. Ще отидем също така в PHP Windows и ще отидем в windows.php.net. Така, там ще отидем на Downloads и ще си изтеглим php.5.5 за... Така, значи теглиме си Thread Safe. Това е по-офертната комбинация. Non-safe не ни е много оферта. Все пак искаме да конфигурираме safely нашето Apache. Така. Ето, значи, вашата папка преди е била примерно C, Program Files, не знам си какво, глупости, сам пас. Тук сега в C ще си направя една моя си папка, която аз ще си нарека Web, да речеме, защото може би моите неща за Web-а ми, за моите сайтове ще се намират в папката ми. И ето, ще си разархивирам тук капачето. Така, аз обичам да работя с малки букви и без цифри. Apache. Не обичам да имам излишни файлове, затова си ги трия. Така, ето това ви е логохоста на Apache-то, който вие имате в XAMPP. Така, тук ще си направя още една папка PHP. В тази папка, естествено, къде ми отиде PHP-то, ще си разархивирам всички файлове от PHP. Така, сега за Production PHP нито ще го взема, ще го ренеймна и ще оставя само да е php.ini файл. После ще се върнем на PHP-то. Сега нека си конфигурираме Apache-то. Така, отиваме в conf и в httpd.conf файла. Така, сега този файл. Малко бавно заражда NetBeans. Така, общо взето, не обичам XAMPP, той е голяма каша. Абе, слаба работа, слаба работа. Така, сега тук имаме, може да си отидем, всъщност ще инсталираме Apache-то, ще отидем в KMD и в KMD ще напишем C, две точки, web, Apache, bin, httpd-k, install. Всъщност, това ще отиде в тази папка bin, ще вземе файл httpd.exe, k и ще го инсталира. Нека да си инсталираме Apache. Цък. Така, Apache Service successfully installed. Супер! Вече имаме инсталирано Apache сега. Какво правим след това? В bin файлата, аз принципно ще си отворя едно Apache мониторче. Ето тук отстрани той идва. И ще си направя C web. Всъщност филмирах се малко, де. Web Apache. Цък. И така, тази директория ще си я копирам. Така, листен 80. Всъщност почваме едно по едно конфигурираме. Това ви е сървър, от където се намира Apache-то.
Листен 80, това е отваря порт 80. Всъщност, забравих да кажа, ако имате Skype, отидете в Skype, в Tools, в Options, в Advanced Connection и е това Use Port 80443. Искам да го махнете, защото е оферта. Така, махаме си този порт, рестартираме си Skype-а. Даже аз ще излезна. Няма да влизам. Така, Listen 80 ви е порта на Apache-то. Това значи, че позволявате на всички, абсолютно всички IP-та да ползват този порт. Демек, ако си напишете, примерно, хабла-бла-бла, вашето си IP, моето примерно 95.114.11.14.90, нещо такова беше, 2.80 ще ми отвори IP-то с порт 80. Така, сега това го пиша, защото паче няма да ми тръгне. По една друга проста причина, ще ви обясня малко по-късно, като отидем на виртуалните хостове. Просто хостовете ми не са, нямам никакви хостове. Така да го кажа. Сега, искам да си от тези load модули, които са, те се намират, къде беха, Modules, Mozo, ето тук, Apache, Modules и ето тези всичките може да си ги инкуднете, всеки прави нещо различно. Аз не съм си играл да ги разузнавам, обаче си инкудвам Rewrite модула, който ми позволява да използвам HTXS правилата и Mod Rewrite правилата и така. Тези правила, най-общо казано, може да си позволявате да давате права върху вашите директории, върху файлове, върху всичко. Общо взето, много интересно е там. Може като се заиграете малко, ще се научите на HTXS. Значи има разлика в HTXS между Apache 2.2 и 2.4. В Apache 2.2 се пише следното нещо: allow override none. Демек, нищо няма да позволявате никакви правила да се пишат, такива HTXS правила върху вашата папка. Всъщност това е папката на Apache-то. Require all denied, това ще значи deny всички, в Apache 2.2 се използваше order deny, allow или deny. И примерно deny from еди кой си IP адрес и го забранявате. Тук обаче има малко по-различно правило. Просто само това е разликата в 2.2.4, в смисъл в rewrite правилата. Ето това ми е папката. Така, ето тук вече е друга папка. Аз си напиша, че това е all. И така. All или none. Демек, позволяваме ли HTXS правила или не? Позволяваме HTXS правила. Ние позволяваме HTXS правила. Така, тук искаме освен index.html да индексовия файл да ни е index.php. И сега какво ще направи това? Това ще отиде в нашата индексова папка. Ще види дали имаме index.php. Ако имаме, ще го отвори и ще ни го изкара като индекс. Ако нямаме, ще отиде в index.html, ще го отвори, ако и index.html нямаме, ще даде грешка. Така, точка, ехти, звездичка. All denied. Означава, всички файлове започват и с точка ht, звездичка. Това значи нататък цъка, хабава, htaccess, htpassword, ht нещо си. Тези файлове са недостъпни за никой. След това error log, аз тук само мисля, че беше по-правилно да се напише combined, combined. Така, ами не мога да ви кажа точно защо го пише така, гледах в една, така да кажа, и гайд и аз и така го беше написал човека, затова и аз си го пиша така. И общо взето, ето тук пропуснах, така. Вече конфигурирахме нашия
Apache. Нека да видим дали той ще тръгне. Оп, Apache тръгна успешно. И ние вече може да отидем в моето IP. И ето то зарежда Apache htdocs index.html файл. Ако тук сега направя един така ще направя всъщност new file index.php и в то index.php напиша зарежда го преди HTML. Да. Така. И си рефреш на страницата и ще ми даде HTML. Така, в смисъл, ние зададохме малко по-нагоре, ето тук PHP файловете. Къде беше? Ето го. Да, PHP файловете да ги зарежда преди индекс файловете, HTML файловете. Така, сега, това общо взето не ни трябва, че делитваме си го. Сега до тук стартирахме апачето. Сега...